аз съм Жозефина, с мен е Капина и в този подкаст искаме да се чува гласа на блондинките, защото ние не сме само хубави, ние сме умни и красиви. Да започнем. Мила, въобще не им вярвам, че има война в Украйна. Аз не съм глупава. Чела съм онази книга... Голямата ли? Не бе, розовата. И аз мисля, че няма война. Това са само камери, ефекти. Нали? Те па защо въобще се бият? Карце, кой е направил първия борщ ли? Борба за внимание. Аз нощи гледах клипче, че войната е някаква стимулация, виртуални някакви си. А пък аз, чакай, никой не говори за това, а една астрологка го каза, тя има блог за котки и политика. Производителите на слънчогледово семе, моля ти се, финансирали да има война. Оръжия, да се стреля там, че хората да са напрегнати и да ядат семки. На нервна почва? Да. То там има ли слънчовиждащи растения? Аз в Азия не знам да има, мила. Нали е пек? Това е Африка, бе, Жожи. Бъркаш се. Украйна е в Западна Европа. А един от Възраждането каза, че украинците имали олигарси с заводи за строителство и бетон и плащат на руснаците да им срутват блоковете ли? Да строят те после. Не, те сами си рушат сградите с пиратки, да винят руснаците, а после изкарват пари и от НАТО, и от България, от тези, дето са за пенсии, и после олигарсите взимат парите, уж да строят сгради, и затова казват на Зеленски да не спират да се бият. А той пък взима парите за наркотици, да знаеш. Той служи на мафията, защото... защо мислиш носи само черни ризи? Босовете ги карат такива като него да носят черни ризи, да си личи, ако се щипкат от стоката. А в Украйна била най-голямата корупция в цялата Азия. Той Путин за това им праща сигурно хора, малко да им уредят държавата, да има законност, затвори и радост. Аз руснаците не знам защо им ходят на украинците в западналата държава. Русначетата им излизат от къщите и носят да покажат на всички тъпите им телевизори, да им се смеят всички там и на пералните, те са стари и грозни. Даже вече, гледам, се отказаха да им ги разнасят чак до Москва. Те за това воюват украинците, да знаеш. Украинците воюват, за да кажат на западняците: взеха ни нещата, рев, молби, сополи, и после западняците нови айфончета, нови телевизорчета, самсунзи, версачета, ние тук зюзи с по една оправена гърда си останахме. Мила, кога ще свърши войната пък според тебе? Виж, те украинците да имат да вземат, докато на руснаците не им се свършат и изтъркат бутушите, няма да престанат. Те са много натопорчени момчета.